Здравейте, приятели! Днес ще направим едно малко кратко ревю на туристическо ремарке Тригано, което е по сертификат на френската марка Лидер. Ремаркетите са произведени в Сърбия, така казвам, по френски стандарт са за износ. Ремаркетите са общо взето предимно туристически товарни. Има ремаркета за лодки, за джетове, включително платформи за леки автомобили, за превоз на леки автомобили и професионалния ремаркет. Ремаркето на пръв поглед не се отличава от другите ремаркета от този клас, но тук имаме, отварят се преден и заден капак. Ремаркето е самосвално. Не на последно място имаме демонтиращи се странични канати. При демонтаж на страничните канати получаваме абсолютно равна платформа за превоз на АТВ-та, багита, малки тракторчета, косачки и по-големи обемисти неща, като да кажем USB плоскости. Ремаркетата ги внася Теодор Батев. Той е официалният представител за България. Ремаркета може да се видят в София. Сайта е tkolesari.com. Ще видите... Ще оставя линкове отдолу. Мога да се посъветя с господин Батев какво точно ви е необходимо на вас, кое ще ви е най-изгодно като покупка. Има различни дължини, широчини на ремаркетата. Има с канати нагоре, има с професионални, както казах. Има двулосни ремаркета, които се карат с Б категория, не е необходима Е категория. Другото, което мога да се посъветвате за ремаркета на марката Repsol, той също е представител, колесари и така нататък. Ремаркето идва по принцип във вида, в който е в момента. Към ремаркето има едно опорно колело и взето самото ремарке. Ще минем за по-детайлно разглеждане сега. Да разгледаме какво се предлага в самия продукт и ще ви разкажа за различните размери и ремаркета. Това в основа е ремаркето. Ще направим една обиколка, за да го видите по-подробно. Ремаркетите са абсолютно сертифицирани по всички евростандарти и безпроблемно се регистрират в КАТ, както и във всяка европейска държава. Идват с необходимите документи, сертификати, фактура. Регистрацията в КАТ струва 38 лева. Сега започваме по-детайлно да разглеждаме ремаркето. Първо започваме от лапата. Лапата, разбира се, сертифицирана, всички евростандарти, с скала, която ни показва износването. Много е важно. Ето тук са ни всичките сертификати, номера на лапата. Всичко както си му е реда. Имаме осигурително въже, което е препоръчително да се закачи към автомобил при пътуване. Имаме 7-пинова ел инсталация, която отговаря на евростандартите. Опорното колело, както вече казах, което помага за маневриране, паркиране и при закачане. Имаме V-образен теглич. Както вече казах, има отварящ се преден капак. Ще демонстрираме. Закопчалките са доста големи и солидни. С пружина са, т.е. те се връщат почти сами. На вас остава да ги затегнете само. Отваряме предния капак. Пода на ремаркета от многослойно ПДЧ.
което е непромокаемо за вода и антихлъзгащо. Предният капак също така се и демонтира. Демонтажа става много лесно, просто издърпваме настрани. Ето така. Това ни позволява превоз на по-големи товари. Затварянето, поставянето обратно на капака е много лесно, просто поставяме и плъзгаме на пантите. Затваряме, както казах, почти са автоматични закопчалките, доста масивни. Посредством тези болтове на страничните канати, ето посредством този болт, сега ще фокусираме, посредством този болт, предната част на ремаркето и този болт в задната част на ремаркето, се демонтират страничните канати и остава само калника. По този начин имате достъп да товарите по-обемисти неща, включително мотори, ATV-та, както вече казах, косачки и малки тракторчета. Ремаркето е с товароносимост до 750 кг. Задният капак също отваря се. По същия начин се демонтира на една страна и може да товарим безпроблемно, без опасение, че може да го счупим. Затваряме капака. Ремаркето е снабдено с 4 хълки за укрепване на товарите, като аз съм си добавил още 2 вътре. Стоповете, както казах, ремаркето е абсолютно сертифицирано, отговаря на всички евростандарти. Горе в ляво имаме мигач, тук имаме светлина за мъгла, габарит, който осветява номера, и съответно тук имаме габарит и стоп на една светлина. В четирите края на ремаркето имаме профили 30x30, чрез които се добавя надстройката. Нагоре ремаркето може да бъде надстроено с брезент, има едни шпригли с мрежа, които са доста удачни. Може да си направите вие, разбира се. Ремаркето идва на 13 цолови гуми, 165 на 70 на 13. За съжаление, ще се наложи да снимам с GoPro-то, защото на фотоапарата му падна батерията. Така, ремаркето идва на 13 цолови гуми, 165 70 13. Някакви украински бяха, Русава са гумите за ремарке. Русава 501 модела, дота е, разбира се, 2020 година. Сега е купено тази година ремаркето. Осите са кнот, торсионно окачване до 750 кг. Тук виждате табелката с всички данни, които се изискват органите на реда. Пред двата края ремаркето има сайт маркери. Тук пред и отзад на предния капак имаме кратко описание. А кратко описание е описано как, нали, трябва да е лапата, кога не е окей да се пътува, кога е дошло време за смяна. Кратко описание гумите на колко бара, в кой размер на колко бара трябва да се помпа. Кратко описание един кубик пясък колко тежи, един кубик дърва грубо колко тежи, как трябва да е разположено ремаркето. Има указание за 500 км след като се мина да се
погледнат всички болтове, крепежи и така нататък, направете го. Аз минах около 2000, се оказа, че 2-3 болта бяха паднали на калниците, но въпреки всичко, описание за буксата за светлините. Всичко е на сръбски, както казах, ремаркетът се произвежда в Сърбия, в френски лиценз. Сега ще ви покажа как работи самосвала на ремаркето. Откачаме шплента, предпазния. Издърпваме ръчката. Освобождаваме купата. И просто вдигаме ремаркето. Ето казахме V-образните глич. Имаме 5 опори по дължината на ремаркето. Аз така съм монтирал стена кума, тъй като доста често ремаркето се ползва и без страници. Господин Теодор Батев, като вносител, той предлага специални стойки за резервна гума, плюс резервна гума. Като това също може да прегледате в сайта при избор на ремарке. Лъжки са торсионни. Кноп. Торсионно окачване. При така отворен самосвал на ремаркето, поварянето може да стане доста лесно. Делът на ремаркето ни е 5202. Модел 5202 е с размери на коша за товарене полезни, 122 см ширина на 205 дължина. Заключваме самосвала, просто слагаме куката, натискаме и най-важното, слагаме осигурителният шплент. За безпроблемно движение. Всички ремаркета са с канати, които височината им е 39 см. Както вече казах, всичко това може да се надстройва. Господин Батев предлага също надстройки от винил, които доста качествени. Има винил брезент, който покрива това състояние на ремаркето без настройка. И както вече казах, има едни страници, които аз много ги харесвам. Те са 35 см високи, долу-горе до тука. Те са с мрежа, за да ни пречи съпротивлението при движение. Ще преминем към закачане на ремаркето. И се надявам клипчето да ви хареса. Ремаркето е уникално леко за маневриране, така че спокойно може и сами да го закачите, без да ви е необходима помощ. Вдигайте си го с опорното колело. Прекарвате над теглича и пускаме опорното колело. В този момент лапата ще штракне и ще се заключи. Задължително да запасявате опорното колело, толкова че да няма възможност да се отвърти движение, защото може да ви завърти, да завърти ремаркето. Стягате хубаво. Вече сме закачили ремаркето. Става ни да закачим осигурителното въже. Аз съм си сложил едно шейгърче, защото е по-удобно с него. Иначе това е оригинално тук. Сега да сложа ремарката.
дори. Вдигаме си шейерчето. Кабелата, за която ви казвах, що ме на земя ми пише ОК, значи е безопасно да теглиме. 7 пиновата букса, масови евростандарт. Ако автомобил ви е с 13 пинова, не се притеснявайте. Предлагат се преходници. Вече дори на цени 6-7 лева за брой. Нещо, което искам да ви покажа, нещо, което е доста иновативно за безопасност, се предлага ето този патрон. Има го на марка Talco. Този точно не знам какъв е, може би той е някакво такова производство. Как се процедира? Слагате патрона и завъртате. И си вадите ключа. По този начин лапата вече не може да бъде отворена. Това ви подсигурява в движение, че няма да се откачи ремаркето или че трети лица няма да действат. След като стигнете на дестинацията, си го отключвате и си го прибирате. Друго много важно е, преди да тръгнете с ремаркето, да не забравяте, че светлините отзад са най-важното. Правим един бърз чек на светлините преди да тръгнем и сме готови за път. С апел към всички шофьори, теглещи каравани, колесари, ремаркета, каквото ще сетите. Моля ви, преглеждайте светлините, много е важно. Не е необходимо този зад вас да гадае на къде трябва да отидете. Не забравяйте, че когато ремаркето е натоварено, или караваната, или пътната смисъл, платформата, или колесара с лодката, в светлините на автомобила ви, джипа ви, буса ви, много трудно се виждате. Това е много важно, за да не стане белята. Белите стават адски бързо. Гледал съм доста клипчета в интернет. Секунда на внимание и става вау. Така че моля ви, проверяйте си винаги светлините при да тръгнете на път. Ако видеото ви е харесало, макар и доста непрофесионално, това е първото такова видео, в което се опитвам да направя, харесвайте, коментирайте. Обещавам, ще има ревюта и на други ремаркета от други марки. Това е от мен. Колесари.com Теодор Батев. Това е.
Колесари.com. Колесари.com.